Здравейте, хора, и добре дошли с тази поредна игра на Overwatch, в която аз ще играя този път героят Трейсър. Holy shit! Няма да приемам, че му биха така тъпо. Добре, залез на точката поне. Къде има кръв? Кръв, трябва ми кръв. А. Имаме още един трейсър и в техния бърт. Бих казал, че беше кой знае какво впечатляващо, но все пак допринесохме за победата. Добре, взехме обжектива. Къде има кръв, къде има кръв, къде има кръв? По още не знам картите много добре. Ха-ха!
самоубийство. Като цяло ги избихме. Аз лично не правя много убийства, но... Добре. Но ги разсейвам. Супер! Play of the game. Чайден play of the game. Ууу! Супер! Дива си на ултимата. Тога като пусна стаичката. А може и да не. Направо ги изклава. Супер.